Това е голяма пещера. Само че ще излизам, защото много са крехки скалите и ме е страх да не пропадне нещо и да ме затрупа. Така, минерали няма тук. Това е скала. И ще излизаме, защото си е опасно. Скалата е много рулева и просто не се заслужава риска да се влиза навътре. Ето ги скалите, сега е дупката. Уникална дупка, пещера. Може би от мина, рудник, нещо такова. Или отдушник. Така, довиждане. Отново влизаме в една галерия. Това са минни галерии, които тук е с два хода. Ето е галерията. Обаче пак скалата е ролева. И не е много страх да влизам навътре, защото гледам, че има и влага и много нападали камъни. И си е страшничко дълъг коридор. Това си е галерия. Ето. Уникално. Но кристали няма. Явно трябва да се търсят и то човек, който ги разбира тия кристали. Нататък тече вода и някой казва, че от кристалите се втечняват и течат вода от тях. Да. Възможно е. Не съм много компетентен в тази област. Даже хич. Така че може и така да е. Да влезна малко навътре. Да видя. Ами няма, те продължават тия коридори, обаче е много кално навътре. Влизали са хора. Но вижте къде има тук забито желязо. Няко. Но въжета ли? Вагонетки ли? Вагонетки няма релси да има вагонетки. Но може би някакви въжета са вървяли тук по това или са набивали някакви ками. Нямам идея. Но това е. Няма да влизам повече навътре, защото е опасно. Рунлива скала и може да пропадне. Някой камък да падне и да му удари. Вижте колко камъни има по земята. И са и големи. Един такъв камък падне на главата ми и до там. Че няма и кой да ме види тук. Ето ги двата хода. И точно като очи. Идеално. Прекрасно. Това е. За сега. После пак мога да се включим. Уникална красота. Просто невероятно красиво. България не била хубава, а? Няма нищо по-хубаво от България. Мога да ви кажа. Видите какви скали. Просто невероятно. И уникално. Ето е моята барака. Куча марка. Audi A3. Ама
Аз са 10. Просто уникално. Красиво. Нашите прадеди са умирали за тази красота. Трепали са се. А пък ние и още по-зле ще става. Айде, довиждане. Сега ще ви покажа лишояди, орли. Вижте как кръжат над мен, горе на скалите. Ето ги. Уникални са просто. Просто красота. Значи слабо се виждат. Ето да. Ето ги. Красота. Вижте как кръжат. Ето ги. Красива гледка. Така е много красиво. Ето тук съм на пътя. Просто красива. Ето река Арда. Какъв завой прави. Уникално. Ето тук на пътя има каменна пейка с маса. Правилно. Ето е аудито. Ето е Арда долу. Уникално. Уникално. Ето го е града. Камерата ми малко се замъглява, като снимам надалеч. Но така е. Ето. Красота. Просто уникално. Какви красоти имаме в България. Това е Момена скала и казват. Легендата гласи, че по-хубаво да я дадем. Ето този издяван ръб. Легендата гласи, че някакъв бей харесал една мома и много е искал. Обаче тя не му приставала и той е заплашил, че ще я хване, ще я открадне и ще я прати в харема си. И тя, за да не попадне в ръцете му, се хвърля именно от тази скала. И от тогава я казват Момена скала. Това е легендата. Колко е вярна, колко не е, легенда. Така, това е за сега. Пак ще се включим.